Мариан Бачев, Краси Радков и Виктор Калев! Професора да е първи, благодаря. Професор Марморски. Здравейте, само ще ви помоля, ако искате да ви кажа. Да, разбира се. Понеже сте в моето шоу. Да. Да ви помоля само. Така. Помолете ме каквото искате. Затова да ме помолите, ако искате, пийте. Не, не искам. Не. Кажете... Само разни несъществуващи болести и несъществуващи лекарства да не използвате в... да не заблуждаваме зрителите. Така... Не ги заблуждаваме. Искам да ви кажа, че това, което казвам, е истина. Добре. За истината казвайте истината. Добре. Я направи така. Уважаеми зрители, аз съм професор Марморски. Току-що ви представих. Благодаря. Професоре. Малко ме е срам, господин Трифонов, но още в началото искам да споделя една моя съкровенна тайна. Каква е тя? Влюбен съм в доктор Неделя Щонова. Моля? Влюбен съм в доктор Неделя Щонова. Между другото, тя вчера имаше имен ден, Неделя, за здравето, на името ти пих ракия. Що така ме погледнахте? Ами, не знам, просто ви се радвам. Помислих, че не познахте докторката. Ми... Много хубава това, докторка. Това от сутрешния блок на BTV. Точно е така, много добре. За да, жалост... води предаването Духът на здравето. Да, Духът за здраве. А, Духът на здравето. Да. Да. Духът... Да, за Духът на здравето, за жалост... Хайде! За гуса, сериозно, да говориме. За жалост, аз винаги съм бил... Много нерешителен, господин Трифонов, с девойките. Когато като младеж веднъж се осамотих с една мома в плевнята. Плевнята? Да. Слушахме романтична музика, новите хитове на Аспарух Лешников и Слави Трифонов. Между другото, девойката се разгорещи, дръпна през рамката на фустата си и ми прошепна. Не издържам, направо изгарям. Казах и, за изгаряне пийте жълт кантарион. Иначе още от малък съм си голям билкар. Какъв си от малък? Билкар. Голям билкар. Голям билкар. Да. Помня, харесах Бил Гейтс. Помня как веднъж господин Трифонов, искам аз да се похваля, в училищния татър играх червената шапчица. Бях със сей тази кошничка и когато вълкът ме попита къде отиваш червена шапчице, му отвърнах. Отивам при баба. Тя има запек и аз си нося билката жълто отпушниче. За здравето на отделителната система пийте жълто отпушниче. Сега вече имам богат опит като общо практикуваш лекар в Павел Баня. Миналата седмица искам да споделя на зрителите, при мен дойде един висок посетител и ме попита: докторе, при лошо време ме наболява кракът. Какво да правя? Казах му: ще се оправиш, Исусе. Защо ме наричаш Исус? Попита ме той. Казах му: защото и ти имаш пирон забит с крака. За здравето на пироните пийте желязо.
Между другото, ще си позволя едно отклонение, господин Трифонов. Мога ли да ви покажа? Вие вече направихте няколко отклонения, така че... Никога, господин Трифонов, не правете грешката да заспивате в Столипиново. Защо? Нищо чудно да ви издебнат и да ви върнат на вторични суровини. Тъпа смешка. Да не дава Господ. Между другото, господин Трифонов, иначе в моето предаване зрителите ме скъсват от звънене. Наскоро ми се обади един и вика: докторе, лудовлюбен съм в Анита Мейзер. Препоръчайте ми някой лек, който да угаси страстта му. Казах му: препоръчвам ви сок от моркови. Подобрява зрението. Нататък. Искаш ли е Сайо Байо? Дай да го видим. Не, много хуя. Много бе. Е, бреве. Мога да подаря на зрителите? Не. Значи ние да ядем, а те да гледат. Ние сме на работа. Между другото, господин Трифонов... Кво каза? Няма значение. Евгений ли беше? Между другото, може ли да каже някой вид? Знам, че ги казва. Моля ти се. Не. Ако не каже някой смешен вид, аз си отрежа главата. Не. Винаги ме е размивал. Нададаха. Имаш ли вид? Нададаха. Дай, ще е по-смешен от това, което казах за вас. Дай. Вземи си тия билки. Вземи ги. Само ми ръсиш тук някакви неща. Но и за вкъщи. Зашити са джобовете. Еми, такива са модерните костюми с така. Е, как ще има зашити и джобове? Кой за какво? То тип зашити. Еми... Не знам каква е тази мода да зашият. Вземи това, мър. Вземи... Вземи да имаш. Да ги измием. Забравих да ги измия. Взе ги направо от туристите. Така, между другото, господин Трифонов, друг зрител ме попита: докторе, ще ходя на дискотека в Перник. Какво ще ми... Какво ще ми предпишете? В Перник ще ходя на дискотека. Посъветва го, най-добре е да си извадите пернишко гражданство. След два дни човекът ми се обади и каза: докторе, бях на дискотека в Перник, но не послушах съвета ви. Какво да правя сега? Отвърнах: сега нищо не правете. От един път гей не се става. За здравето на простатата станете гей. Между друг господин ми се оплака и каза: докторе, не мога да вдигна самолета. Казах му: за здравето на самолета пийте керосин. След няколко дни същия дойде при мен и ми се развика, каза: нищо не става, самолета не се вдига. Викам: ти си лъжец, свали гащите да погледна. Той свали гащите и тогава му казах: не, ти си лъжец, това не е самолет, а хвърчило. Искам внимателно да се изказваш ти. Нали ме разбираш? Искам да се представиш внимателно и се изказваш внимателно. Разбираш ли? Кажи сега кой си. Добър вечер от мене! Родопският плейбой, дедо Вишишарко! Родопският плейбой?
Ха! Давай. И аз нищо не съм ти донесъл. Аз имам моркови. И аз имам бастун да ти дам. Не. Ти имаш шишарки. И две шишарки. Нема да повервате откъде идва един стар човек като мене. Откъде? От Павел Баня. Бех там да си накисна малко шишарката в топла вода. И тебета видях там. В плиткен басейн. В детския басейн се търкаляше. Та мъня, чекай да карам, че напоследък, кът ми стане, шишарка са, кът ми стане и ми пада кръвното. Ама то старост това и не радост. Пак да ви кажа, пак да се върна за Павел Баня. Една сестричка ми вика, ще ти кажа и соя вид, вика. Единия вика от пироните в крака на Слави Трифонов, казал на другите два пирона. Братлета, ще ръждя съм от Кемре. И аз много се радвам, че на мене столетника са падна честа да направя юбилейната стотна смешка за Павел Баня в последните две седмици. Между другото, ако се чудите къде е... Папагала, ако се чудите на Славито Трифонов, къде е, да знаете, че у нас. Беше се загубил в Родопите и аз го намерих и там до Златоград. И го сложих го в кокошарника малко да поработи. Обаче и той е кът стопанинът си. Много приказва, пък нищо не върши, бре. И аз не знам защо са метнал и той на него. Ама иначе на Златоград и на Родопине нищо ново. Само дето зелето ми са вкисно. Знаете ли как разбрах, че са вкиснало? Не знаем. Да ти кажа ли? Давай. Легнах един ден при жена. При мойна жена. Коя е тя? Старата шишарка. И викам, да не ти се върнал пак цикъла, ма? Пак те вика, не. И се сетих, че тогава от зелено. Старата шишарка се мирисала. Ето червена точка. Уморила дървениците. Нема една дървеница у нам. Ама нема повече да разправям за нея, ама едно ден ищех да кажа, че звъннах на една мацка на 75 години горе-долу, ама можеш да й дадеш най-много 72. И викам, ам ще правиш, мъри? От и викам, аз ядох сърми и се сетих за тебе. Ам как от сърмите се сети за мене, ми вика те. Пак аз и викам, а много просто. Жилите на зелето ми напомниха за разширените ти вени. Практиката на мене, практиката ми на урспужия и на плейбой е показала, че няма по-недостъпна жена от тази, която знае, че не си я избръснала краката и шушулката. Наскоро, между другото, след като мачкахме чаршафите с една баба, те ядосана ми вика, шишарко, ам ти оти ме излага, че звяра в гащите ти е хикс-хикс ел. Ам викам, ам ми е хикс-хикс ел, мари. Хикс едното е хилав, другото хикс е хлабав и елто е лопа. Лопа. А съсети тел, ма разбрах. Ама не разбра. Разбрахте, дай нататък. Бърса рибка и тогава. Чекай се за почивните дни на гости. Фейка, да ви кажа, от ми дойде и внучка на Стаси и ми вика... Стасито ми вика, веднага вика, научи нещо полезно, научите. И научи най-важното правило за външна на туалетна. И ай, викам, не си дръж GSM-а в задния джоб.
Пък те ми вика, дедо, дай 10 лева да гледам 50 нюанса сиво. Вика, майце, ама ако толкова искаш да гледаш 50 нюанса сиво, ще ти дам да ми видиш носната карпа. Ага съм се изсекнал. Не 50, 70 ще видиш. Това беше дядо Шишарко. Много те издържах, да знаеш. Много те издържах. Що ищиш? Не, що ищиш? Що ищиш? Това е какво искаш, така ли е на твой език? Му ми лафи, я не чуя. А се сети. Му ми лафи, от не чуя. Престани. Ти по кой зиве? Добър вечер! Натисни! Обаждай, ще натисна безпокойно, че да почна! Уважаеми зрители, аз съм Весо всичкото, но напоследък ми викат Весо Стресо. Ако се питате що, то е, защото не съм напълно уравновесен човек. Натисни! Защото натискам педала на гъста, уважаеми зрители, и ако го натискам и си казвам... Натисни! А спирането ми на светофар е по-редко и от 29 февруари. Значи, ако акулата е способна да надуши кръв от разстояние 50 км, сред хората същата способност притежаваме само аз и Карбовски. Честита баба Марта на всички! Вчера закичих всички мои пътници по една мартеница. Са здрави! Ма къде ще са здрави, бе? Още на първия завой на ръчната ги попилех. Кой са натърти? Кой скълчи глезен? Казвам ви, тия мартеници не помагат! Даже една бабичка вика, спрете, искам да слеза! И аз откликнах на молбата и да слезе. Не, че съм спирал чак. Ма слезе. Е, оня ден на пожар в маршрутката ми се качи едно момиче и едно момче и ми викат, карай бързо, закъсневаме за филм. Викам, кой филм, бе? Те вика, 50 нюанса сиво. Леле, изтръпнах. Значи, отдавна не бе годнил некои с толкова шутово от маршрутката. Казвам ви, направих им по 50 нюанса синьо и на двамата. Значи, едва ли има човек на земята, кой да не се е возил в моята маршрутка? Знаеш ли, слабе, даже наскоро се качи ония режисьор Максим Генчев. Кой е той? Е, той дет направи филма за Дякон Левски. Да. Значи возих го 3 часа и половина и го друсах яко по дубките на София. Накрая Максим Генчев не издържава, пита, що ме мъчиш 3 часа и половина, бе? Мик, викам, връщам ти го за филма Дякон Левски, бе, за това. Весо, опа. Ти обувки не са ли моите? По какво познат, че па са твоите? Щот са мой! Давай нататък, Весо. Добре. Значи, след като Максим Генчев направи филм за Левски, който псува, ако некой вземе да направи филм за Ботев, кой си гризе ногтите на краката, вече съм спокоен за навиците си. Значи, може да не ми повервате, но вчера качих и Славито Трифонов. Взех го от подлеза на НДК! Където по навик се беше отишъл да продава мартеници на едно кръстовище, обаче така резко напих спирачките, че Слави си удари коленото в предната свезалка и извика, жалко, 2 седмици на Павел Бани отидоха на вятър. Значи, Слави, да ти кажа! Натисни! Улаби, улаби! Улаби! Всекви хора возя. Значи, един китаец идва улаби често в маршрутката. Китаец! Качва се за една спирка и слиза и аз един ден не издържах и го питам. Китаец! Ти що се качваш, плащаш билет, че се можеш само една спирка, бе! А той ми вика ми от носталгия в този гъчканак се чувствам като в Китай. Значи имам си и една чудодейна икона на Христос. Нема повярвате къде съм я турил. Точно под плаката на Грахич отдолу. Значи веднъж иконата се разплака с човешки сълзи. Една пътничка се изуми и каза, иконата заплака, това е чудо!
казах и не е чудо иконата плаче, защото за първи път ме видя да натискам спирачката. Много често пътниците ме питат, Весо, що в средата на маршрутката ти има масичка? Викам, как защо? За да има къде си напишете завещанието! Значи при мен пътника е пътник и в двата смисъла на думата. Последна спирка ще направя с една история от личния си живот. Прибирам се вчера и още от вратата ме почват с проблемите. Тате, тате, след секса с Митко от 2 месеца не имам цикъл. Кво да права? Викам, нема страшно, бе. Това е съвсем нормално, бе. Петьо. Това бяха Мариан Бачев, Виктор Калев и Краси Радков. А сега ви представям едни хора, които също предлагат неизвестни истории. И това са тримата актьори. Мариан Бачев, Краси Радков и Виктор Калев! Селимчо! Да, нема сирите, бе! Здравейте, шушлици! Е, гацо! Здравей, обавец! Нема да викаш на публиката шушлици, разбира се. Аз викам на вас тримата, бе! Нема на нас тримата, ние не сме трима, сме много повече, викаш шушлици. Колко души мислиш, че сте? Искам да се държиш възпитано. Колко души мислиш, че сте? Колко сме? Да! И ние сме трима отзад, още музикант имаме, ние сме много! Така е, вие сте цяла група, бе! Джинги ви! Нема да ми викаш джинги би, искам да държиш възпитано. Добре, Луйо Финес! Бебе, какво не е възпитано? Като съм прост, какво да правя? Кажи сега. Да ривна ли, като съм прост? Кажи сега за европейското футбол. Кажи, свърши ти как се чувства, къде беше през това време. Никак си не се чувствах. Голема жега, направо съм съпопотил. Като се казва съм съпопотил. Съм изпотил филиите. Като бутилка бира, опазвата на Ализия. Ализия, плеживия, Ализия. А, знаеш ли, Бако Слави, какво стана като... Няма да ми викаш Бако Слави. Е, по нас е Бако. Ще ти кажа аз Бако. Е, какво? Ще ми викаш директно Слави. Директор Слави. Не директор. Директно. А, Слави. Окей. Ще ти кажа аз един Бако. А, знаеш какво стана като идвах насам? Ще викаш Бако. Какво е Бако... станало? Значи, една бабичка... Баничка? Бабичка, бабичка. А, бабичка, да. Една бабичка с 3 торби за резерват. И? От това, като бе, но трамвай от там, не знам. Къде ти с трамвай ли си душа? Празно, като ви... от трамвая, дори в трамвая. И какво? Зарайската от централна гара. Добре, не, да. Те тук пикира. И? И тая бабичка, като виде празно, с 3 торби, като виде празно място в трамвая, мали. И какво? Знаеш как се знае? Как? Така хукна, че показа по-добър демараж от Валери Божилов. Не Божилов. Божинов. Стали. Няма такъв Валери Божинов. Нали знаеш как са? Има Валери Божинов. Валери Божинов? Да. Дратна се като пати от яки пъжи. Да. Значи, сега ще се питате. Аз съм Гацо Бацов. Бъжата на грубия секс. Вътре, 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 вътре. Така. Сега ще питате какво правя тук. Какво правиш тук? А, питаш ли ме? Питам те какво правиш тук. Сухо, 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 сухо. Сега ще кажа. Сега ще живея временно тук, Бако. Какво? Ще живея тук... Няма да ми викаш спи... Бако, бе. Добре, бе, Славчо. Ще спа в студиото на Аницолова. Що? Защото бех скрил на за едно каче с кисело зе, за 4 дни го бех оставил. И съм забрал сега в тази жега. И оно като взета превта за това зе, така се размири съм. Как? Мали! Така мирише, че комар да влезе у нас почва зрите като Риен Рубен и си удря главата от стената. Пуп! Абе, докторе, голем мач той си, бе. Мълч! Мани! Е, до сутринта пих с испанците, ма яко, удри, удри, удри. Къде си пил? С испанците. Пил си с испанците? Пих с испанците. С кои испанци, бе? Те са много милиони. И аз пих само с испанците, ти 11 души. Аз кой приятел е 11 души от лудницата? Да. Значи, и да те исках една блудинка. С испанците. И тази само като вика, Ръге Марангеле, честна съм ти, зими втория. Давай, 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 давай. Чакай сухо, малко, сухо, чакай, сухо, чакай, сухо, чакай, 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 чакай. Вътре, вътре, вътре. Ръге вътре, Марангеле. Ръге Марангеле, че служете червена точка. Ръге Марангеле,
Честа съм ти. Ангеле, честа съм ти, си ми втория. Това вика блондинката. Ага. И на сутринта питам, малката, ти да не си ми с Испания, ма. А тя вика, не съм. Аз съм Фернандо Торес. Сухо, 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 сухо. Мани, да не дава Господ. То толкова не беше убав, че бебеги. Беги. Значи, сега да ви кажа, Славчо, какво стана, бе? Кой с кое? Ами, цялата, чакам ви, тук ви чеках всичките. Кога за един мач от Донец. Чакай, сега, ти на мен цялата говориш. Кръчма бех. Въя трибата, тук е уния оркестъра. Къде? Бех запазил една кръчма. Къде? Мани, само не щупеш. Добре, кажи, къде? Що се държиш така, ма като парцал ма държи? Кажи сега, къде си бил? Кажи, бе! Няма па да кажа. Значи сега ви кажа за матча. Цела кръчма бех запазил. Никакви не дойдохте. За кого ме обидихте така? Умрех от жажда, устата ми се напукахте на дърт индианец петите, направо щех да умра. Я като разбрах, че нема, идвате и викам на русняците. Не на русняците. Е, братушки, седете тук, а ви покажа моята ракия и с кой сорт с кисело зее върви най-добре. И те викат, що да седнем? Нас и без стади чака така протоколен матч с Гърция. За какво да седаме? И като почнаме, удри, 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 сипи, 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 сипи. И по едно време така не знаехме колко уши имаме по главата. Така се навръгаме. Ни дам колко. Така се нажулиаме. Ма така се развръгаме с батушките, че като изтрезнея, вече се бе Русия. Сега като казах Донец, знаете ли как... Не си казвал Донецк въобще. Не съм ли казвал? Не, не, не. За първ път казваш Донецк. Сега като кажеш като казах Донецк, аз не съм чул да си казвал Донецк. Не съм казал донесете. А донецете, казах ли донецете? Не. Ако беше, аз съм пък бащата на грубия секс. Аз съм Стенли Ройс, бащата на грубия секс. Добре, и? Сухо, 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 сухо. Това е един мой приятел. Сега като казах, сега вече съм казал Донецк. Знаете ли какви засукани гювенди има там? Къде, бе? Там има хубави жени, а не засукани гювенди. Големи уруспи са там. Не са уруспи, а са хуй момичета. Хуй момичета са, верно. Едни русички, като млечен мамул, и опънати като първа струна на сол китара. Ама не, така са, на струна. Направо да откръщу тек. И аз се спех за малко при тек, така да... Ола бажилът. Кво да направиш? Да ола бажилът. Няма да говориш така. И като почнах, удри, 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 вътри, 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 вътри. Сър Стенли Ройс, бащата на грубия секс. И почнах, вътри, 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 сухо, сухо. И това така си, значи тия да ти кажа, обавителните момиченца. Да? Така си подбиват цените една на друга, че сърце ли ми дава да си тръгна, знаеш. Уж не знах за малко преди първия матч, а излезах чак за финала. Значи, единия ден отидох да видя тренера на Англия. Казах му, ей, Анка Рой, щабуна, и ще ти удари един шамар, ще ти замирише врата на изгорело ферол, бе. Що не си викнал, викам, в отбора оня умотник Дейвид Бекъм. А той ми след звери нещо за пули там. Вика, за какво го викам? Той вече не му играе. Викам, знам го, че е само гола вода и е као първото, ама откакто ме е в отбора, постоянно си седи вкъщи. И аз като се лъзна по тъмно в спалнята да гнясам, все не съм сигурен, Виктория ли съм по това или него. Не съм го рядър. Ай, престани сега с тия глупости. Давам ти още две минути. Вътри, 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 вътри. Значи аз видех и със самия Бекъм, господин Трифонов, пихме по една реки от по 300 долара малката. Удри, удри, питам го, ей, модерен, какво правят децата, бе? А той вика ми, тама се така чух с менеджера си, каза, че големия ми син е поискал 25 милиона, за да премине от първи във втори клас. Мали! В Киев, да ви кажа, срещнах Боби Михайлов и Валю Михов и то Уейн Руйни. Срещнах ги тримата, разевят перче ми по главната. И аз ги викам, ей, прически! Ела, бе! Викам, тия коси с шампани си ги миете, бе! А те викат, не, с препарат за китеници. Ах, вчера чухте ли тоя петела, бе? Тоя, като заговори тоя човек, спя като къпано бебе опрани чершави, бе. Тоя така ме успива, тако успога ви говори. Казвам ви, тоя мога да преспи, даже да коментира стриптиз на Лилия Грахич и на Лилия Грахич. На Лилия Грахич, на Лилия Грахич не имаме такава. Имаме едната е Цветелина, другата е Лилия. Да, е така, мой, аз ще заспа около своята патерица, ако правят стриптиз, аз ще заспа, знаеш.
Значи, господин Трифонов, като се прибрах в България... Нали ли говориш? Кой? Да, с друг няма кой да се приказва. Значи, като се прибрах в България, знаете ли какво направихме в регионалната група с отбора на Бацо Амала? Не. И аз не знам. Светия мисля, че повечето хора от съседното село са толкова прости, че не могат броят до 10. И излезнаме да играем срещу тях с двама души повече. Ей, бие ни с 3-1, а поне после имаме числено предимство в масовия бой на терена. Хайде, чао! Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Емо Чулаков, а навън е лято. Така че е време да се усмихнете широко. Разбира се, не забравяйте преди това да посетите вашия зъболекар. И така, на картата зад мен сега можете да видите града, в който съм служил, както и градовете, в които живеят три от първите ми гаджета. А сега вече е време за прогнозата. Ще започна с специално обращение към Георги Енев, инкасо бриджията от Кючук Париж. Жоре, утре на персенк ще вали, така че не излизай от пещерата, да не вземеш да намокриш банкнотите. А сега, нека да погледнем на картата зад мен. Да, правилно виждате, Бургас 30, Варна 33, обзор 29. Ама това не са градуси, уважаеми зрители, това е броят на венерическите болести, които можете да пипнете по Черноморието по времето на лятната ви почивка. А ето и прогнозата за утре. Пловдив 34 градуса, София 32, а във вашия хладилник някъде около нулата. В Слънчев бряг времето ще е лошо. По принцип, в природата няма лошо време, уважаеми зрители, но то в Слънчев бряг природа не остана, така че то е нормално. Ако във вашия дом температурите постоянно са отрицателни... Рядко съм ви виждал толкова забавен, господин Чулаков. Всеки ден съм и забавен, гледам ви по телевизията, вашите прогнози са уникални, но толкова забавен рядко като тази вечер. Аз съм си запазил най-доброто за същинската прогноза по-късно. Окей, добре, кажете сега. Ако във вашия дом температурите постоянно са отрицателни, крайно време е да измъкнете дистанционното за климатик от ръцете на детето. А? Много забавно беше това. Е, това е вече наистина смешно. Сега ще ви подложа със следващото. Да, кажете следващото. Един съвет за мъжете. Да. Ако искате жените да ви харесват, пускайте шегички за времето като мен. Е, това вече е наистина жестоко. Тъй като все по-смешно ми става, продължавайте, господин Чулаков. Така се разсева малко, но да се надяваме, да, че ще успея. Сега следващото. Като заговорихме за лятната отпуска, която скоро предстои на всички ни. Не сме говорили, сега започнахме да говорим. Да, да, да. Искам да ви поправя като Гацо Бацо. Вие говорите неща, които преди това не сте казвали. Не, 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 не. Никакъв случай. Не искам да коментираш, не каза Донецк. Аз така, ви че... питам, господин председател. Сухо, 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 сухо. Съжалявам, господин Трифонов, вие не сте говорили за почивка, но ние си говорим. Добре, кажете сега. Имам една лоша новина за всички плажуващи. Да. Освен досадния слънчев загар, има опасност да пипнете и гастрит, защото след забраната за продажба на царвица по плажовете вече няма какво да се яде. Но вие не представяте се да се усмихвате, уважаеми зрители, защото за сметка на това морската вода е като чай, т.е. пълна е с остатъци от хартиени пакетчета. Като всяко лято на морето в разгара си е сезонът на дините. Ако това обаче ви се струва скучно, не се безпокойте. Щом софиянците дойдат, ще стане сезонът на лешниците. Особено край Созопол. И като казах Созопол, казах ли Созопол? Не, не сте казали Созопол, но забелязвате ли как настроението спада с всяка измината прогноза, която казвате? Това или беше Емил Чулаков. Довиждане. Добър вечер! Наборче! Здравей! Емо, ело да се видиме! Кажи, това кой е? Аз съм, представи ме. Това е доктор Джак Ливайн. И съм излекувал милиони хора по целия свят. Идеално. Благодаря ти за всичко, благодаря ти, че те има. Бе, ти отдавна ли си идвал така на профилактичен преглед, май, при мен? За какво говориш, бе? Спомниш ли си последния съвет, който ти дадах? Какъв е? Спомниш ли, ти виках, Славчо, много да се пазиш от вода в коленете? И? Какво и? Ти помниш ли какво ме попита? Не. Защо ми викаш? Аз ти казах, за да не ти раздясат пироните. Но пироните ми не са ми в коленете. Къде са? Да не са и тук в ябълката горе. Ау,
там е още по-опасно. Добре. Как си ти? Ами не само през зимата се чувствам добре, но и през лятото хората, знаеш, се разболяват. Не ми е приятно, обаче сега през лятото има опасност за здравето. Дори някои лоши неща могат да се случат само през лятото. Е, например, само лятото можете да ме видите гол на нудистки плаж, мен, например. Вчера беше July Morning и аз също посрещнах изгрева на морския бряг. Там моя приятел Джон Лоутън от Uriah Heep, знаеш какво ми каза? Ще разберем какво му е казал, уважаеми зрители, след като видим рекламите по BTV. Кажи сега на July Morning къде беше? Значи аз го посрещнах на морския бряг. Знаеш ли, че и тук имаме човек, който страхотно пее песента, с която посрещаме July Morning? Гацо! Да, Гацо я пее страхотно тая песен. Но както е, той по-ше изпее. Кажи ти с кого беше там? С моят приятел Джон Лоутън от Uriah Heep. Не Урая, а Uriah Heep. Uriah Heep. Урая нещо с уретрата е свързано. Uriah Heep. Uriah Heep. Да, и той е най-шко ми вика. Не. Абе, Джак, имаш ли нещо срещу косопат? Да. Аз му викам така, като ме гледаш, имаш? Имам ли според? Имаш ли, така, като ме гледаш, имаш ли? Но тепът, ако те беше попитал, и ти щеш да му кажеш. Така ще му кажа и аз. Да. Кво друго прави сега? Кажи ти, Джак Ливан. Не съм се спрял да се занима... Леко уход. Не съм се спрял да се занимавам и с моите любими магнитни наколенници, с които съм излекувал хиляди хора и няколко златки. Наскоро дойде в кабинета ми едната златка и ми вика: искам да си взема магнитни наколенки. Викам: що се ти, ма? Ти си още младо момиче. Тя ми вика: да, ама много ми се жулят коленете от пода, бе. Аз така се изявявам във всички сфери на медицината. Дори станах медицински консултант на един секс-шоп, който се казва Щекотливият вибратор. Сложете червена точка. Няма нужда. Сложихме. Да. Значи, ти нямаш често, нужда, но аз имам. Там често ми се налага да консултирам най-различни клиенти. Къде? В секс-шопа. Там, как се казва той? Щекотливният вибратор. Вибратор, да. Да. Значи дойде при мен едно момче и ме помоли за съвет. Имал проблем с ерекцията. Да. Прегледах го и му кое викам... момче? Да не е бил това момче отзад зад гърба ти там едно от Враца с Борис Олтарийски? Чакай да видя. Я виж, той ли беше? Не, той няма проблем с ерекцията, той. Аз го знам той. Не. Да не е това момчето, тук където е дърто момче вече, този Георги Милчев Годжи. Аз имам проблеми, разкажете давай, за мен. Давай, аз имам проблем. Годжи е... И, какво стана? И го прегледах и му викам: ще се оправиш, нужно е да направиш само едно нещо. Нали, за добра ерекция, за да е... Ясно, да. Да. И какво жадно ме попита той, аз му викам: просто спри да си переш гащите с толкова силен омекотител. А пък покрай провелия се гей парад в София направиш... О, мислих, че голям... няма да кажеш нищо по този въпрос. Е, що? Това си беше събитие. Грандиозно, голямо, хубаво събитие с много народ. Бъка, но е така. Аз направих голям удар с моите магнитни презервативи. За гейове. Ти имаш и магнити и презервативи за гейове? Да, дойдоха двама палавници от парада и по-мазния от двамата ми вика. Това значи по-мазния, бе. Единия се беше омазал. Няма повече значение, и той какво вика? И ми вика: чичка, искаме да си купим магнитен презерватив. И веднага извадих един презерватив, дадох го на единия, извадих и една голяма гайка и я дадох на другия.
Чакай, магнитен презерватив, гайка за другия. Едното е презерватив и другото го дадах гайка. На единия. Другия на гайка. По-мазния дадох гайка. Презерватива. А на другия по-немазния гайка. Дадох гайка. Газа, гайката. И то, на който дадах гайката, ми вика, за какво ми е тая гайка? Да. И аз му викам, ами приятелят ти си слага магнитния презерватив, а ти гълташ гайката и така нещата ще се наместят от само себе си. Това между другото жестока идея. Да. Тик-так, копче. Значи мазния явно е бил пасивния. Мазния и то от най-пасивните. Да. До тук беше в да, и... мас. Значи, в щекотливия вибратор продава бе и магнитни белезници с розови пухчета. Браво. Днес в магазина, значи, дойде един редовен клиент и ми вика, докторе, с нощи използвах пухените белезници, които ми продадохте. Жена ми вика, направо щеш да умре. Сигурно много си е любил, му викам аз. Той вика, не, алергична е към пух. И между другото, най-новото ми изобретение е нещо, което предпазва жените от това да бъдат обезчестени. Искам да го кажеш сериозно, с отношение. Никой не може да им отвори краката. Как го правя ли? Това е новото ти изобретение. Да. Което предпазва жените от обезчестяване. Да. Никой не може да им отвори краката. Никой. Как става това? Слагам им на коленки с по-силни магници. Уважаеми зрители, представи Мариан Бачев, Краси Радков и Виктор Калев!